не е имало такова изстъпление, което сега да чупат по стадионите да правят. Тогава е имало, всичко е било от сърце. Хората са били много чисти. Това ми се иска и на мен, и на моите колеги да пренесеме, да покажеме и на нашите фенове, и на нашите футболисти, че не трябва да се отклоняваме от историческата памет. С каквото можем да направим така, че да дадем пример как трябва да се отнасят клубовете помежду си. Пагубно е. Много е лошо това, което се случва по бойща, изтъпления. Имаше дори смъртни случаи преди години, ако си спомняте, след мачове. Това в никакъв случай не трябва да се допуска. И никога не го е имало преди това. Защото аз си спомням като малък, татко ми, когато ме е водил, аз съм роден тук на 300 метра от стадиона, когато съм идвал и тук, и на Васил Левски, и на мачовете България, Бразилия, хората отиваха да празнуват. Един матч беше празник. Независимо дали играем с Левски, дали с Цедена, обаче хората празнуваха. И след матч, независимо кой е победител, имаше дружеска атмосфера. Сядаме, удехаме в някой ресторант, хапнеме, пинеме, и слависти, и левскари, и цесакари. Всичко беше много истинско. Сега много неща се изкривиха и аз смятам, че всички ние, и най-вече вие, като медия, като рупор, би трябвало да проповядвате това, да говорите на тази тема, защото младите хора, повечето от тях са облъчени. Някои смятат, че, най-го казвам, сами срещу всички, ние сме религия. Не, няма религия Левски или религия Ботев или религия Славия. Една е религията. И тя е обичта към българския футбол.